каза още на учениците си: един богаташ имаше настойник, когато наклеветиха пред него, че разпилявал имота му. И той го повика и му каза: какво е това, което слушам за теб? Дай сметка за настойничеството си, защото не можеш вече да бъдеш настойник. Тогава настойникът си каза: господарят ми отнема от мен настойничеството. Какво да правя? Нямам сила да копая, а да прося ме е срам. Сетих се какво да направя, за да ме приемат в къщите си, когато бъда отстранен от настойничеството. И така, като повика всеки от длъжниците на господаря си, каза на първия: колко дължиш на господаря ми? А той отвърна: 100 мери елей. И му каза: вземи разписката си, седни бързо и пиши 50. После каза на друг: а ти колко дължиш? И той отговори: 100 мери жито. Каза му: вземи разписката си и пиши 80. И господарят му похвали неправедния настойник за това, че е постъпил остроумно, защото синовете на този век са по-остроумни спрямо своето поколение от синовете на светлината. И аз ви казвам, спечелете си приятели посредством неправедното богатство и когато се привърши, да ви приемат във вечните селения. Верният в най-малкото и в многото е верен, а неверният в най-малкото и в многото е неверен. И така, ако в неправедното богатство не бяхте верни, кой ще ви повери истинското богатство? И ако в чуждото не бяхте верни, кой ще ви даде вашето? Никой служител не може да служи на двама господари, защото или ще намрази единия и ще обикне другия, или ще се привърже към единия, а другият ще презира. Не можете да служите на Бога и на мамона. Всичко това слушаха фарисеите, които бяха сребролюбци и му се присмиваха, и каза им: вие сте, които се показвате праведни пред човеците, но Бог знае сърцата ви, защото онова, което се цени високо между човеците, е мерзост пред Бога. Законът и пророците бяха до Йоан. От тогава Божието царство се благовества и всеки се насилва да влезе в него. Но по-лесно е небето и земята да преминат, отколкото една чертица от закона да отпадне. Всеки, който напусне жена си и се ожени за друга, прелюбодейства, и който се жени за напусната от мъж, той прелюбодейства. Имаше някой си богаташ, който се обличаше в пурпур и висон, и всеки ден правеше бляскави пиршества. Имаше и един сиромах на име Лазар, покрит с трупи, когато слагаха да лежи пред портата му, като желаеше да се нахрани с трохите, паднали от трапезата на богаташа. И кучетата идваха и ближаха раните му. Умря сиромахът и ангелите го занесоха в Аврамовото лоно. Умря и богаташът и беше погребан. И в ада, подложен на мъки, той повдигна очи и видя отдалеч Авраам и Лазар в неговото лоно. И той извика и каза: отче Аврааме, смили се над мен и изпрати Лазар да натопи края на пръста си във вода и да разхлади езика ми, защото се мъча в този пламък. Но Авраам каза: синко, спомни си, че ти си получил своите блага приживе, така както и Лазар злините, но сега той тук се утешава, а ти се мъчиш. И освен всичко това, между нас и вас зее голяма бездна, така че онези, които биха искали да минат от тук към вас, да не могат, нито пък оттам да преминат към нас. А той каза: що ме така, моля ти се, отче, да го пратиш в бащиния ми дом, защото имам петима братя, за да им засвидетелства, да не би да дойдат и те на това мъчително място. Но Авраам каза: имат Моисей и пророците, нека слушат тях. А той отговори: не, отче Аврааме, но ако отиде при тях някой от мъртвите, ще се покаят. И той му каза: ако не слушат Моисей и пророците, той от мъртвите да възкръсне някой, пак няма да се убедят. И Исус каза на учениците си: не е възможно да не дойдат съблазните, но горко на онзи, чрез когото идват. По-добре би било за него да се окачи един голям воденичен камък на врата му и да бъде хвърлен в морето, а не да съблазни един от тези малките. Бъдете внимателни към себе си. Ако прегреши брат ти, смъмри го, и ако се покае, прости му. И седем пъти на ден, ако ти сгреши, и седем пъти се обърне към теб и каже: покайвам се, прощавай му. И апостолите казаха на Господа: прибави ни още вяра. А Господ каза: ако имате вяра колкото си напово зърно, бихте казали на тази черница: изкорени се и се насади в морето, и тя би ви послушала. А кой от вас, ако има слуга, да му оре или да му пасе,
ще му каже веднага, щом си дойде от нивата, ела да ядеш. Напротив, няма ли да му каже, приготви нещо да вечерям, стегни се и ми прислужвай, докато ям и пия, и след това ти ще ядеш и пиеш. Нима ще благодари на слугата за това, че е извършил каквото е било заповядано? Не вярвам. Също така и вие, когато извършите всичко, което ви е заповядано, казвайте, ние сме ненужни слуги, извършихме само това, което бяхме длъжни да извършим. И в пътуването си към Йерусалим, той минаваше по границата между Самария и Галилея. И като влизаше в едно село, срещнаха го десетима прокажени, които като се спряха отдалеч, извикаха силно и казаха, Исусе, наставнико, смили се над нас. И като ги видя, каза им, идете покажете се на свещениците. И като отиваха, се очистиха. И един от тях, като видя, че е изцелен, върна се и със силен глас славеше Бога. И падна на лице при краката на Исус и му благодареше. А той беше самарянин. А Исус в отговор му каза, нали се очистиха десетимата? А къде са деветимата? Не се ли намериха други да се върнат и въздадат слава на Бога, освен този другоплеменник? И му каза, стани и си иди, твоята вяра те изцели. А Исус, когато бе запитан от фарисеите, кога ще дойде Божието царство, в отговор им каза, Божието царство не идва така, че да се забелязва, нито ще кажат ето тук е или там е, защото ето Божието царство е сред вас. И каза на учениците, ще дойдат дни, когато ще пожелаете да видите поне един от дните на човешкия син и няма да видите. И като ви кажат ето тук е, да не отидете, нито да тичате след тях, защото както светкавицата, когато блесне от единия край на хоризонта, свети до другия край на хоризонта, така ще се яви и човешкият син в своя ден. Но най-напред той трябва да пострада много и да бъде отхвърлен от това поколение. И както стана в дните на Ной, така ще бъде и в дните на човешкия син. Ядяха, пиеха, женеха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега и дойде потопът и ги погуби всички. Така стана и в дните на Лот. Ядяха, пиеха, купуваха, продаваха, съдяха и градяха. А в деня, когато Лот излезе от Содом, от небето валя огън и сяра и ги погуби всички. Подобно на това ще бъде и в деня, когато човешкият син ще се яви. В онзи ден, който е на покрива на къщата, ако вещите му са в къщи, да не слиза да ги вземе, също и който е на нивата, да не се връща назад. Помнете Лотовата жена. Който иска да спечели живота си, ще го изгуби, а който го изгуби, ще го запази. Казвам ви, в онази нощ двама ще бъдат на едно легло. Единият ще бъде взет, а другият ще бъде оставен. Две жени ще мелят заедно. Едната ще бъде взета, а другата ще бъде оставена. Двама ще бъдат на нива. Единият ще бъде взет, а другият ще бъде оставен. В отговор го попитаха, къде Господи? А той им каза, където е трупът, там ще се съберат и орлите. Каза им една притча, как трябва всякога да се молят и да не отслабват. В един град имаше един съдия, който от Бога не се боеше и човека не зачиташе. В същия град имаше и една вдовица, която идваше при него и му казваше, отдай ми правото спрямо противника ми. Но той за известно време не искаше, а после си каза, въпреки че не се боя от Бога и човеците не зачитам, пак понеже тази вдовица ми досажда, ще й отдам правото, за да не ми дотяга с непрестанните си идвания. И Господ каза, слушайте какво каза неправедният съдия, а Бог няма ли да отдаде правото на своите избрани, които викат към него ден и нощ, ако и да се бави спрямо тях? Казвам ви, че ще им отдаде правото скоро, обаче когато дойде човешкият син, ще намери ли вяра на земята? И на някои, които уповаваха на себе си, че са праведни и презираха другите, каза и тази притча. Двама души се изкачиха в храма да се помолят. Единият фарисей, а другият бирник. Фарисеят, като се изправи, молеше се в себе си така. Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци, грабители, неправедници, прелюбодейци и особено не като този бирник. Постя два пъти в седмицата, давам десятък от всичко, което придобия. А бирникът, като стоеше надалеч, не смееше дори очите си да повдигне към небето, но се удръше в гърди и казваше, Боже, бъди милостив към мен, грешника. Казвам ви, че този си отиде от дома оправдан, а не онзи, защото всеки, който въздига себе си, ще се снижи,
а който смирява себе си, ще бъде въздигнат. Донесоха още при него младенците си, за да се докосне до тях, а учениците, като видяха това, ги смъмриха. Но Исус ги повика и каза: «Оставете дечицата да дойдат при мен и не ги възпирайте, защото на такива е Божието царство. Истина ви казвам, който не приеме като детенце Божието царство, той никак няма да влезе в него». И някой си началник го попита и каза: «Благи учителю, какво да направя, за да наследя вечен живот?» А Исус му каза: «Защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Знаеш заповедите: не убивай, не кради, не лъжи свидетелствай, почитай баща си и майка си». А той каза: «Всичко това съм опазил от младостта си». Исус, като го чу, каза му: «Едно още не ти достига. Продай всичко, което имаш, и го раздай на сиромасите, и ще имаш съкровище на небето, и ела и ме следвай». И той, като чу това, много се наскърби, защото беше твърде богат. Иисус, като го видя, каза: «Колко трудно ще влязат в Божието царство онези, които имат богатство, защото по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Божието царство». А онези, които чуха това, казаха: «Тогава кой може да се спаси?» А той каза: «Невъзможното за човеците е възможно за Бога». А Петър каза: «Ето, ние оставихме своите домове и те последвахме». А той им каза: «Истина ви казвам, няма никой, който да е оставил къща или жена, или братия, или родители, или деца заради Божието царство, който да не получи многократно повече в настоящото време, а в идещия свят вечен живот». И като повика 12-те при себе си, им каза: «Ето, изкачваме се към Йерусалим, и всичко, което е писано чрез пророците за човешкия син, ще се изпълни, защото ще бъде предаден на езичниците, които ще се подиграят с него и безсрамно ще го оскърбят и ще го заплюят, и ще го бият и ще го убият, и на третия ден ще възкръсне». Но те не разбираха нищо от това, и тези думи бяха скрити за тях, и не разбираха това, което се казваше. А когато той се приближаваше до Иерихон, един слепец седеше край пътя да проси. И като чу, че минава множество хора, попита какво е това. И казаха му, че Исус Назарянинът минава. Тогава той извика: «Исусе, сине Давидов, смили се над мен!» А тези, които вървяха отпред, го смъмриха да мълчи. Но той още повече викаше: «Сине Давидов, смили се над мен!» И така Исус се спря и заповяда да му го доведат. И като се приближи, попита го: «Какво искаш да направя за теб?» А той каза: «Господи, да прогледам». Исус му каза: «Прогледай, твоята вяра те изцели». И той веднага прогледа и тръгна след него, като славеше Бога. И всички хора, като видяха това, въздадоха хвала на Бога. След това Исус влезе в Иерихон и минаваше през града. И ето един човек на име Закхей, който беше началник на бирниците и беше богат, искаше да види кой е Исус, но не можеше поради навалицата, защото беше нисък на ръст, и се завтече напред и се покачи на една черница, за да го види, понеже щеше да мине през онзи път. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре и му каза: «Закхей, слез бързо, защото днес трябва да отседна в дома ти». И той побърза да слезе и го прие с радост. И като видяха това, всички роптаеха и казваха: «Отби се при грешен човек». А Закхей стана и каза на Господа: «Господи, ето от сега давам половината от имота си на сиромасите, и ако някак съм ограбил някого, връщам му четворно». И Исус му каза: «Днес стана спасение на този дом, защото и този е Аврамов син, понеже човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото». И като слушаха това, той продължи да говори и каза една притча, защото беше близо до Йерусалим и те си мислиха, че Божието царство веднага ще се яви. Затова каза: «Някой си благородник отиде в далечна страна да получи за себе си царска власт и да се върне, и повика 10 от слугите си и им даде 10 мнаси, и им каза: „Търгувайте с това, докато дойда“. Но неговите граждани го мразиха и изпратиха след него посланици да кажат: „Не искаме този да царува над нас“. А като получи царската власт и се върна, заповяда да повикат при него онези слуги, на които бе дал парите, за да знае какво са припечелили чрез търгуване. И така дойде първият и каза: «Господарю, твоята мнаса спечели 10 мнаси». И му каза: «Хубаво, добри слуго,
понеже в твърде малкото се показа верен, има и власт над 10 града. Дойде и вторият и каза: Господарю, твоята мнаса принесе 5 мнаси. А каза и на него: Бъди и ти над 5 града. Дойде и друг и каза: Господарю, ето твоята мнаса, която пазих скътана в кърпа, защото се боях от теб, понеже си строг човек, взимаш това, което не си положил и женеш, което не си посял. Господарът му каза: От устата ти ще те съдя, зли слуго. Знаел си, че съм строг човек, който вземам това, което не съм положил, и жена, което не съм сял. Тогава защо не вложи парите ми в банката, и аз като си дойдех, щях да ги прибера с лихвата? И каза на стоящите до него: Вземете от него мнасата и я дайте на този, който има 10 мнаси. Казаха му: Господарю, той има вече 10 мнаси. Казвам ви, че на всеки, който има, ще се даде, а от този, който няма, от него ще се отнеме и това, което има. А онези мои неприятели, които не искаха да царувам над тях, доведете ги тук и ги посечете пред мен. И като изрече това и се остръгна напред, като се изкачваше към Йерусалим. И когато се приближи до Витфагия и Витания, до хълма наречен Елеонски, прати двама от учениците и им каза: Идете в селото, което е насреща ви, в което като влизате, ще намерите едно осле вързано, което никой човек не е възсядал. Отвържете го и го докарайте. И ако някой ви попита защо го отвързвате, кажете така: На Господа трябва. И изпратените отидоха и намериха всичко, както им бе казал. И като отвързваха ослето, стопаните попитаха: Защо отвързвате ослето? А те отвърнаха: На Господа трябва. И го докараха при Исус, и като намятаха дрехите си на ослето, качиха Исус. И когато той минаваше, хората постилаха дрехите си по пътя. И когато вече се приближаваше до превала на Елеонския хълм, цялото множество ученици почнаха да се радват и велегласно да славят Бога за всички велики дела, които бяха видели, и казваха: Благословен царят, който иде в Господнето име, мир на небето и слава във висините. А някои фарисеи от множеството му казаха: Учителю, смъмри учениците си. А той в отговор каза: Казвам ви, че ако тези млъкнат, то камъните ще извикат. И като се приближи и видя града, плака за него и каза: Ех, ако ти бе познал поне в този ден това, което служи за мира ти, но сега това е скрито от очите ти, защото ще настанат за теб дни, когато твоите неприятели ще издигнат валове около теб, ще те обсъдят, ще те притиснат отвред и ще те разорят и ще избият жителите ти в теб и няма да оставят в теб камък върху камък, защото ти не разпозна времето, когато беше посетен. И като влезе в храма, започна да пъди онези, които продаваха, и им казваше: Писано е, и домът ми ще бъде молитвен дом, а вие го направихте разбойнически вертеп. И получаваше всеки ден в храма, а главните свещеници, книжниците и водачите на народа се стараеха да го погубят, но не намериха какво да направят, понеже целият народ залепваше за него и го слушаше. И в един от дните, когато той получаваше народа в храма и проповядваше благовестието, дойдоха главните свещеници и книжниците със старейшините и му казаха: Кажи ни с каква власт правиш това, или кой е онзи, който ти е дал тази власт? И той им отвърна с думите: Ще ви задам и аз един въпрос, и ми отговорете: Йоановото кръщение от небето ли беше или от човеците? А те разискваха помежду си, като казваха: Ако кажем от небето, ще каже: Защо не му повярвахте? Но ако кажем от човеците, целият народ ще ни убие с камъни, защото са убедени, че Йоан беше пророк. И отговориха, че не знаят откъде беше. Тогава Исус им каза: Нито аз ви казвам с каква власт правя това. И започна да разказва на народа следната притча. Един човек насади лозе, даде го под наем на земеделци и отиде в чужбина за дълго време. И по време на гроздобера прати един слуга при земеделците, за да му дадат от плода на лозето, но земеделците го биха и го отпратиха празен. И изпрати друг слуга, а те и него биха, поругаха се над него и го отпратиха празен. Изпрати и трети, но те и него нараниха и изхвърлиха. Тогава стопанинът на лозето каза: Какво да направя? Ще изпрати любимия си син, може него да почетат. Но земеделците, като го видяха, разискваха помежду си, като си казваха: Този е наследникът, нека го убием, за да стане наследството наше. Изхвърлиха го вън от лозето и го убиха. И така,
Какво ще направи с тях стопанинът на лозето? Ще дойде и ще погуби тези земеделци и ще даде лозето на други. А като чуха това, казаха, дано не бъде. А той ги погледна и каза, тогава какво значи това, което е писано? Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Всеки, който падне върху този камък, ще се разбие, а върху когото падне, ще го смаже. И в същия час книжниците и главните свещеници се опитаха да го хванат, защото разбраха, че той каза тази притча против тях, но се бояха от народа. И като го наблюдаваха, пратиха съгледвачи, които се преструваха, че са праведни, за да уловят някоя негова дума, така че да го предадат на началството и на властта на управителя. И те го запитаха, като казваха, «Учителю, знаем, че право говориш и учиш, и от тебе няма лицеприятие, но учиш Божия път според истината. Право ли е да даваме данък на кесаря или не?» А той разбра лукавството им и каза, «Покажете ми един динарий, чий образ и надпис има?» И отговориха, «На кесаря?» А той каза, «Тогава отдавайте кесаревото на кесаря, а Божието на Бога». И не можаха да уловят нищо в думите му пред народа, и зачудени на отговора му млъкнаха. Тогава се приближиха някои от садокеите, които твърдят, че няма възкресение, и го запитаха, като казваха, «Учителю, Моисей ни е писал, ако умре на някого брат му, който е женен, но е бездетен, брат му да вземе жената и да въздигне потомство на брат си. А имаше 7 братя, и първият взе жена и умря бездетен, и вторият и третият я взеха, така също и 7-те я взеха и умряха без да оставят деца, а после умря и жената. И така, при възкресението на кого от тях ще бъде жена, защото и 7-те я имаха за жена?» А Исус им каза, «Човеците на този свят се женят и се омъжват, а онези, които се удостоят да достигнат онзи свят и възкресението от мъртвите, нито се женят, нито се омъжват, и не могат вече да умрат, понеже са равни на ангелите, и като участници във възкресението са синове на Бога. А че мъртвите биват възкресени, това и Моисей показа в мястото, където писа за бодливия храст, когато нарече Господа Бог Авраамов, Бог Исаков и Бог Яковов. Но той не е Бог на мъртвите, а на живите, защото за него всички са живи». А някои от книжниците отговориха, «Учителю, ти добре каза», защото не смееха вече за нищо да го попитат. Исус ги попита, «Как така казват, че Христос е Давидов син? Защото сам Давид казва в книгата на псалмите, «Каза Господ на моя Господ, седи отдясно на мен, докато положа враговете ти за твое подножие». И така, Давид го нарича Господ, тогава как е негов син? И когато целият народ слушаше, той каза на учениците си, «Пазете се от книжниците, които обичат да ходят в дълги одежди и обичат поздравите по пазарите, първите места в синагогите и първите столове по угощенията, които изпояждат домовете на вдовиците и за показ принасят дълги молитви, те ще получат по-голямо осъждане». Като повдигна очи, Исус видя богатите, че пускат даровете си в съкровищницата, а видя и една бедна вдовица, че пускаше там 2 лепти, и каза, «Истина ви казвам, тази бедна вдовица пусна повече от всички, защото всички тези пуснаха в съкровищницата за Бога от излишъка си, а тази от немотията си пусна целия имот, който имаше». И когато някой говориха за храма, че е украсен с хубави камъни и с посветени приноси, каза, «Ще дойдат дни, когато от това, което гледате, няма да остане тук камък, който да не се срине». И го попитаха, «Учителю, кога ще бъде това и какъв ще бъде белегът, когато предстои да стане това?» А той каза, «Внимавайте да не ви заблудят, защото мнозина ще дойдат в мое име и ще казват, аз съм Христос и че времето е наближило, да не тръгнете след тях. И когато чуете за войни и размирици, да не се оплашите, защото тези неща трябва първо да станат, но не е веднага краят». Тогава им каза, «Народ ще се повдигне против народ и царство против царство, и ще има големи трусове и в разни места глад и мор, ще има и ужаси и големи знамения от небето, а преди да стане всичко това, ще сложат ръце на вас и ще ви изгонят, като ви предадат на синагоги и в тъмници и ще ви изведат пред царе и пред управители заради моето име. Това ще ви служи за свидетелство». И така, решете в сърцата си да не обмисляте предварително какво да отговаряте, защото аз ще ви дам така мъдро да отговорите, че всичките ви противници ще бъдат безсилни да ви противостоят или противоречат. И ще бъдете предадени даже и от родители и братя, от роднини и приятели,
и ще умъртвят някои от вас и ще бъдете мразени от всички поради моето име, но и косъм от главата ви няма да загине. Чрез твърдостта си ще спечелите душите си. А когато видите, че Йерусалим е заобиколен от войски, тогава знаете, че е наближило запустението му. Тогава онези, които са в Юдея, нека бягат в планините, и които са насред града, нека да излязат навън, а които са в околностите, да не влизат в него, защото това са дни на възмездие, за да се изпълни всичко, което е писано. Горко на бременните и на кърмачките през онези дни, защото ще има голямо бедствие в страната и гняв върху тези хора. Те ще паднат под острието на меча и ще бъдат откарани в плен между всички народи. И Йерусалим ще бъде тъпкан от народите, докато се изпълнят времената на езичниците. И ще станат знамения в слънцето, в луната и в звездите, а по земята бедствие на народите, които ще бъдат в недоумение поради бучението на морето и вълните. Човеците ще примират от страх и от очакване на онова, което ще постигне света, защото небесните сили ще се разклатят. И тогава ще видят човешкият син, идещ в облак с сила и голяма слава. А когато започне да става това, изправете се и повдигнете главите си, защото изкуплението ви наближава. И каза им притча: погледнете смокинята и всички дървета. Когато вече покарат, вие като видите това, сами знаете, че лятото вече е близо. Също така и вие, когато видите, че става това, да знаете, че е близо Божието царство. Истина ви казвам, че това поколение няма да премине, докато не се сбъдне всичко това. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. Но внимавайте да не натежат сърцата ви от прияждане, пиянство и житейски грижи, и онзи ден да ви постигне внезапно като примка, защото така ще дойде върху всички, които живеят по цялата земя. Но бъдете бдителни във всяко време и се молете, за да успеете да избегнете всичко, което предстои да стане, и да застанете пред човешкия син. И всеки ден той получаваше в храма, а всяка нощ излизаше и нощуваше на хълма, наречен Елеонски. И целият народ идваше при него рано сутрин да го слуша. А наближаваше празникът на безквасните хлябове, който се нарича Пасха. И главните свещеници и книжниците обмисляха как да го погубят, защото се бояха от народа. Тогава влезе Сатана в Юда, наречен Искариотски, който се числеше към 12-те. И той отиде и се наговори с главните свещеници и началниците на стражата как да им го предаде. И те се зарадваха и се споразумяха да му дадат пари. И той се съгласи и търсеше сгоден случай да го предаде, когато не се е събрало множество. И настана денят на безквасните хлябове, когато трябваше да жертват пасхалното агне. И Исус изпрати Петър и Йоан и каза: идете и ни пригответе, за да ядем пасхата. А те го попитаха: къде искаш да приготвим? А той им каза: ето, като влезете в града, ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Идете след него в къщата, в която влезе, и кажете на стопанина на къщата: учителят ти казва, къде е гостната стая, в която ще ям пасхата с учениците си? И той ще ви посочи голяма горна стая, постлана. Там пригответе. И като отидоха, намериха всичко, както им беше казал, и приготвиха пасхата. И като дойде часът, той седна на трапезата и апостолите с него. И им каза: твърде много съм желал да ям тази пасха с вас, преди да пострадам. Защото ви казвам, че няма вече да я ям, докато това не се изпълни в Божието царство. И като взе чаша, благодари на Бога и каза: вземете това и го разделете помежду си. Защото ви казвам, че няма вече да пия от плода на лозата, докато не дойде Божието царство. И взе хляб и като благодари на Бога, разчупи го, даде им и каза: това е моето тяло, което се дава за вас, това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и каза: тази чаша е новият завет в моята кръв, която за вас се пролива. Но ето, ръката на този, който ме предава, е с мен на трапезата, защото човешкият син наистина отива според както е било определено, но горко на този човек, който го предава. И те започнаха да се питат помежду си, кой ли от тях ще е този, който ще направи това. Стана още и приперня помежду им, кой от тях ще бъде смятан за по-голям. А той им каза: царете на народите господаруват над тях, и тези, които ги владеят, се наричат благодетели. Но вие не дейте така, а по-големият между вас нека стане като по-малкия, и който началства, като онзи, който слугува,
Защото кой е по-голям, този, който седи на трапезата ли, или онзи, който слугува? Не е ли този, който седи на трапезата? Но аз съм сред вас, като онзи, който слугува, а вие сте онези, които устояхте с мен в моите изпитания. Затова, както моят отец завещава царство на мен, а аз го завещавам на вас, да ядете и да пиете на трапезата ми в моето царство, и ще седнете на престола да съдите 12-те Израилеви племена. И Господ каза: Симоне, Симоне, ето Сатана ви изиска всички, за да ви пресее като жито, но аз се молих за теб да не отслабне твоята вяра. И ти, когато се обърнеш, утвърди братята си. Петър му каза: Господи, готов съм да отида с теб и в тъмница и на смърт. А той каза: Казвам ти, Петре, петелът няма да пропее днес, докато три пъти не си се отрекал, че ме познаваш. И им каза: Когато ви пратих без кесия, без торба и без обувки, останахте ли лишени от нещо? А те отговориха: От нищо. И им каза: Но сега, който няма кесия, нека я вземе, така също и торба, и който няма кесия, нека продаде дрехата си и нека си купи меч, защото ви казвам, че трябва да се изпълни с мен и това писание. И към беззаконници бе причислен, защото писаното за мен наближава към своето изпълнение. И те казаха: Господи, ето тук има два меча. А той им каза: Достатъчни са. И излезе да отиде по обичая си на Елионския хълм. След него отидоха и учениците. И като стигна на мястото, им каза: Молете се да не паднете в изкушение. И той се отдалечи от тях, колкото един хвърлей камък, и като коленичи молеше се, като казваше: Отче, ако желаеш, отмени ме с тази чаша, обаче не моята воля, а твоята да бъде. И му се яви ангел от небето и го укрепяваше. И като беше във вътрешна борба, молеше се по-усърдно и потъм остана като големи капки кръв, които капяха на земята. И като стана от молитвата, дойде при учениците и ги намери заспали от скръб и им каза: Защо спите? Станете и се молете, за да не паднете в изкушение. Докато още говореше, ето зададе се тълпа, и този, който се наричаше Юда, един от 12-те, вървеше пред тях и се приближи до Исус, за да го целуне за поздрав. А Исус му каза: Юда, с целувка ли предаваш човешкия син? И тези, които бяха около Исус, като видяха какво щеше да стане, казаха: Господи, да ударим ли с меч? И един от тях удари слугата на първосвещеника и му отсече дясното ухо. А Исус проговори и каза: Спрете, престанете! И допря се до ухото му и го изцели. А надошлите против него главни свещеници, началници на храмовата стража и на старейшините, Исус каза: Като срещу разбойник ли сте излезли с мечове и сопи? Когато бях всеки ден с вас в храма, не вдигнахте ръка срещу мене, но сега е вашия час и на властта на тъмнината. И като го хванаха, отведоха го и го доведоха в къщата на първосвещеника, а Петър ги следваше отдалеч. И когато бяха запалили огън насред двора и бяха насядали около него, той и Петър седна между тях. И една слугиня, като го видя седнал до огъня, вгледа се в него и каза: И този беше с него. А той се отрече и каза: Жено, не го познавам. След малко друг го видя и каза: И ти си от тях. Но Петър отговори: Човече, не съм. И като се мина около един час, друг някой взе да настоява и казваше: Наистина и той беше с него, защото е галилеянин. А Петър каза: Човече, не знам за какво говориш. И на часа, докато още изричаше тези думи, един петел пропя. И Господ се обърна и погледна Петър. И Петър си спомни думите на Господа, как му беше казал: Преди да пропее петела днес, ти три пъти ще се отречеш от мен. И излезе вън и плака горко. И мъжете, които държаха Исус, се подиграваха с него и го биеха. И като го закриваха, удряха го по лицето и го питаха: Познай кой ти удари. И много други хули изговориха против него. И като се разсъмна, събраха се старейшините на народа, главни свещеници и книжници, и го заведоха в своя синедрион и му казаха: Ако ти си Христос, кажи ни. А той отговори: Ако ви кажа, няма да повярвате, и ако ви задам въпрос, няма да отговорите, но от сега нататък човешкият син ще седи отдясно на Божията сила. И те всички казаха: Тогава ти Божият син ли си? А той им отвърна: Вие право казвате, защото аз съм. А те попитаха: Каква нужда имаме вече от свидетелство, защото ние сами чухме от устата му богохулството?
Тогава цялото тяхно множество се вдигна и го заведе при Пилат и започнаха да го обвиняват със следните думи. Установихме, че този развръщава народа ни, забранява да се дава данък на кесаря и казва за себе си, че е Христос цар. А Пилат го попита: Ти ли си юдейският цар? А той в отговор му каза: Ти право казваш. И Пилат каза на главните свещеници и на народа: Аз не намирам никаква вина в този човек. А те по-настойчиво казваха: Той вълнува народа, понеже получава по цяла Юдея, като е почнал от Галилея и е стигнал до тук. А Пилат като чу това, попита дали човекът е галилеянин. И като означи от областта на Ирод, изпрати го до Ирод, който през тези дни беше в Йерусалим. А Ирод като видя Исус, много се зарадва, защото отдавна желаеше да го види, понеже беше слушал за него и се надяваше да види някои знамения от него. И му задаваше много въпроси, но той не му отговори нищо. А главните свещеници и книжниците стояха и яростно го обвиняваха. Но Ирод с войниците си, като се отнесе към него с презрение и го подигра, облече го в великолепна дреха и го изпрати обратно при Пилат. В същия ден Ирод и Пилат се сприятелиха помежду си, защото преди това враждуваха един против друг. Тогава Пилат свика главните свещеници, началниците и народа и им каза: Доведохте ми този като човек, който развръщава народа, но ето аз го разпитах пред вас и не намерих в него никаква вина относно това, за което го обвинявате. Нито пък Ирод е намерил, защото го е изпратил обратно до нас, така че той не е направил нищо, което заслужава смъртно наказание. Затова като го накажа, ще го пусна. А той се задължаваше да им пуска на всеки празник по един затворник. Но те всички изкрещяха в един глас и казаха: Премахни този и не пусни Варава, който за някаква размирица станала в града и за убийство бе хвърлен в тъмница. И Пилат отново им говори с висок глас, защото желаеше да пусне Исус. А те крещяха: Разпни го, разпни го! А той трети път им каза, че какво зло е сторил той, аз не намирам в него нищо, за което да заслужава смърт, затова като го накажа, ще го пусна. Но те настояваха със силни гласове да бъде разпънат, и техните гласове надделяха. И Пилат реши да изпълни искането им. Пусна онзи, когото искаха, който беше хвърлен в тъмница за размирица и убийство, а Исус предаде на смърт според волята им. И когато го поведоха, хванаха някого си Симон, киринеец, който се връщаше от Нива, и сложиха на него кръста, за да го носи след Исус. И след него вървеше голямо множество народ и жени, които плачеха за него. А Исус се обърна към тях и каза: Дъщери Иерусалимски, не дейте плака за мен, но плачете за себе си и за децата си, защото ето идат дни, когато ще кажат: Блажени безплодните и отробите, които не са раждали, и гърдите, които не са кърмили. Тогава ще започнат да казват на планините: Паднете върху нас и на хълмовете покрийте ни, защото ако правят това с суровото дърво, какво ще правят с сухото? И с него караха и други двама, които бяха злодеи, за да ги убият. И когато стигнаха на мястото наречено Лобно, там разпънаха него и злодеите, единия от дясно, а другия от ляво на него. А Исус каза: Отче, прости им, защото не знаят какво правят. И като разделиха дрехите му, хвърлиха жребий за тях. И хората стояха и гледаха. Още и началниците го ругаеха, като казваха: Други е избавил, нека избави себе си, ако той е Христос, Божият избранник. Също и войниците му се подиграваха, като се приближаваха и му поднасяха оцет и казваха: Ако си юдейският цар, избави себе си. А над него имаше и надпис: Този е юдейският цар. И един от увисналите злодеи го хулише, като казваше: Нали ти си Христос, избави себе си и нас. А другият в отговор го смъмра, като каза: Дори от Бога ли не се боиш, ти, който си със същата присъда? А ние справедливо сме осъдени, защото получаваме заслуженото за това, което сме сторили, а този не е сторил нищо лошо. И каза: Господи Исусе, спомни си за мен, когато дойдеш в царството си. А Исус му отговори: Истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. А беше вече около шестия час и тъмнина покриваше цялата земя до деветия час, като слънцето потъмня и завесата на храма се раздра през средата. И Исус извика със силен глас и каза: Отче, в Твоите ръце предавам духа си. И като каза това, издъхна. Истотникът, като видя станалото,
прослави Бога, като каза: «Наистина, този човек беше праведен». А всички множества, които бяха дошли на това зрелище, като виждаха какво стана, се връщаха, като се удряха в гърди. А всички негови познати и жените, които го следваха от Галилея, стояха надалеч и гледаха това. Имаше един човек на име Йосиф, който беше съветник, човек добър и праведен, който не се беше съгласил с намерението и делото им. Той беше от юдейския град Ариматея, човек, който очакваше Божието царство. Той отиде при Пилат и поиска тялото на Исус. И като го свали, обви го с плащеница и го положи в гроб, изсечен в скала, където никой не беше още полаган. И това беше денят на приготовлението, и съботата настъпваше. А жените, които бяха дошли с него от Галилея, вървяха отзад и видяха гроба и как беше положено тялото му. И като се върнаха, приготвиха аромати и миро, и в съботата си почиваха според заповедта в Моисеевия закон. А в първия ден на седмицата, сутринта рано, жените дойдоха на гроба, като носиха аромати, които бяха приготвили, и намериха камъка отвален от гроба, и като влязоха, не намериха тялото на Господ Исус. И докато бяха в недоумение за това, ето пред тях застанаха двама мъже с ослепително облекло, и обзети от страх, те наведоха лица към земята, а мъжете им казаха: «Защо търсите живия между мъртвите? Няма го тук, но възкръсна. Спомнете си какво ви говореше, когато беше още в Галилея, като казваше, че човешкият син трябва да бъде предаден на грешни човеци, да бъде разпънат и на третия ден да възкръсне». И си спомниха думите му. И като се върнаха от гроба, известиха всичко това на 11-те и на всички други. А това бяха Мария Магдалена, Йоанна и Мария, майката на Яков, и другите жени с тях, които казаха тези неща на апостолите. А тези думи им се видяха като празни приказки и не им повярваха. А Петър стана и изтича на гроба, и като надникна, видя саваните положени отделно и отиде от дома си, като се чудеше за станалото. И ето в същия ден двама от тях отиваха в едно село на име Емаус, отдалечено на 60 стадии от Йерусалим. И те разговаряха помежду си за всичко това, което беше станало. И докато разговаряха и разискваха, сам Исус се приближи и вървеше с тях, но силата на очите им бе отслабена, за да не го познаят. И им каза: «Какви са тези думи, които разменяте помежду си по пътя?» И те се спряха натъжени. И един от тях на име Клеопа в отговор му каза: «Нима само ти си пришелец в Йерусалим и не си узнал това, което стана там тези дни?» И го попита: «Кое?» А те му отговориха: «Станалото с Исус Назарянина, който беше пророк, силен в дело и слово пред Бога и пред целия народ, и как нашите главни свещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го распнаха, а ние се надявахме, че той онзи, който ще избави Израел. И освен всичко това, вече е трети ден, откакто стана това. При това и някои от жените измежду нас ни смаяха, като отишли рано сутринта на гроба и не намерили тялото му. Дойдоха и казаха, че видели и видение на ангели, които казали, че той бил жив. И някои от онези, които бяха с нас, отидоха на гроба и намериха всичко така, както казаха жените, а него не видели». И той им каза: «О, неразумни и мудни по сърце! Да вярвате във всичко, което са говорили пророците! Не трябваше ли Христос да пострада така и да влезе в своята слава?» И като почна от Мойсей и от всички пророци, тълкуваше им писаното за него във всичките писания. И приближиха селото, в което отиваха, а той се държеше, като че отива по-надалеч. Но те го задържаха и казаха: «Остани с нас, защото е привечер и денят вече е превалил». И той влезе да остане с тях. И когато седна с тях на трапезата, взе хляба и благослови, разчупи и им го подаде. И очите им се отвориха, и те го познаха, а той стана невидим за тях. И разискваха помежду си: «Не гореше ли в нас сърцето ни, когато ни говореше по пътя и когато ни тълкуваше писанията?» И в същия час станаха и се върнаха в Йерусалим, където намериха събрани 11-те и тези, които бяха с тях, които казаха: «Господ наистина възкръснал и се явил на Симон». Те пък разказаха станалото по пътя и как го познаха, когато разчупваше хляба. И когато говориха за това, сам Исус застана между тях и им каза: «Мир вам!» А те се стреснаха и се оплашиха, като мислиха, че виждат дух. И той им каза:
Защо се смущавате и защо се пораждат такива мисли в сърцата ви? Погледнете ръцете ми и краката ми. Аз съм същият. Пипнете ми и вижте, защото дух няма плът и кости, както виждате, че аз имам. И като каза това, показа им ръцете и краката си. Но понеже те от радост още не вярваха и се чудиха, той каза: имате ли тук нещо за ядене? И му дадоха парче печена риба и меден сок. И взе и яде пред тях и им каза: тези са думите, които ви говорих, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всичко, което е писано за мен в Моисеевия закон, в пророците и в псалмите. Тогава им отвори ума, за да разберат писанията, и им каза: така е писано, че Христос трябва да пострада и да възкръсне от мъртвите на третия ден, и че трябва да се проповядва в Негово име покаяние и прощение на греховете между всички народи, като се започне от Йерусалим. Вие сте свидетели за това. И ето аз изпращам върху вас обещанието на моя Отец, а вие стойте в града Йерусалим, докато се облечете с сила отгоре. И ги заведе до едно място срещу витания, и вдигна ръцете си да ги благославя. И като ги благославяше, отдели се от тях и се възнесе на небето. И те му се поклониха и се върнаха в Йерусалим с голяма радост, и прекарваха постоянно в храма, като хвалиха и благославяха Бога.